Всяка година 1200 жени в България заболяват от рак на маточната шийка. Всеки ден една жена у нас умира от това злокачествено заболяване. То може да бъде напълно лечимо, ако се изгради добра скринингова система за профилактика и ранното му откриване. Рака на маточната шийка е един бич за съвременната млада жена. Представлява едно заболяване, което се причинява, има инфекциозна причина в 2/3 от случаите. Това са човешките папиломни вируси. Най-честите човешки папиломни вируси, които причиняват предрака и рака на маточната шийка, са тип 16 и тип 18, открити са от професор Харалд Сурхаузен през 1982 година по метода на PCR реакцията. Няма симптоматика при това заболяване, когато прокърви жената, вече е късен симптом. Прокървяването е късен симптом. И заради това ние трябва да се съсредоточим върху ранното откриване и скриниране на това заболяване. Фактически целият свят работи върху профилактиката и скрининга на предрака и рака на маточната шийка. В основата е цитологичният скринингов метод, открит и въведен от Жорж Папа Николао между Първата и Втората световна войни миналия век. Успоредно с това в Германия се въвежда и открива друг метод, колпоскопията, който е въведен от доктор Ханс Хинзелман в районната болница в Йена. Двата метода, цитологичен и колпоскопски, доста дълго време са били в конкуренция. След Втората световна война, с демократизирането на Европа, двата метода вървят ръка за ръка, като третия метод, биопсичния, взението на парченце или частица от маточната шийка, е третия метод, с който ние доказваме съществуването или несъществуването на предрак или рак на маточната шийка. Напоследък се въведе нов, усъвършенстван и подобрен цитологичен метод, който се нарича Liquid Based Cytology, течно базирана цитология. Той е много по-качествен, вместо на година, може да се провежда на 3-годишен период, по-качествен, по-с висока ефективност и може да замени Жорж Папа Николао или стария пап тест с голям успех. Тоест по-ефективен, по-качествен и по-бързо се откриват предраковите ракови лезии на маточната шийка. И с това нашата болница също се гордеем и нашия колектив се гордеем, че въведохме за първи път във Варна LBC след София. Специалистите съветват скрининговите прегледи да започнат веднага след началото на половия живот на жената и да се провеждат веднъж годишно. Целта е ранното откриване на предрак и рак на маточната шийка. Толкова по-добре се лекува този рак, колкото по-рано бъде открит в предраковата му фаза или форма. Така наречената цервикална интраепителиална неоплазия, цин 1, цин 2 и цин 3, при които е възможно конизация на маточната шийка, т.е. най-малката оперативна интервенция, която е диагностична и лечебна процедура. Цивилизованият свят има преди Западна Европа, особено скандинавските страни, Австралия, Канада, Щатите, се стремят рано да го открият този рак и да го лекуват в прединвазивната форма на този рак, в предраковата форма, цин 1, цин 2 и цин 3. И това е техният успех. Никога този предрак не се превръща в истински инвазивен рак. Това трябва да бъде и нашата борба, нашите стремеж да го открием рано, чрез профилактични скринингови прегледи, защото при предрак и рака на маточната шийка е единствено възможно такъв масов скрининг да бъде проведен и така масово да бъде проведен. Никой друго онкологично заболяване не открива такава възможност. Според статистиките, 500 000 българки годишно подлежат на профилактични цитомаски, а на изследването се подлагат по-малко от 10% от тях.